многоброен протест в столицата на Армения Ереван срещу избирането на доскорошния президент Серж Саркисян за министър председател на страната. Стигна се до нови сблъсъци между демонстранти и полицията. Няколко дози на протестиращи бяха арестувани. Най-малко 10 000 противници на бившия държавен глава изпълниха отново центъра на Ереван, само ден след безредиците, при които бяха ранени десетки хора. Според ръководителя на опозицията Никол Пашинян, демонстрантите са били десетки хиляди. Протести имаше и в други големи градове, като Ванадзор и Гюмри. Въпреки размериците, по-рано във вторник парламентът одобри с голямо мнозинство назначаването на Серж Саркисян за премер – Съгласно промените в Конституцията, одобрени на референдум през 2015 година, той ще запази реалната власт, а президентската институция остава до голяма степен церемониална. Опозицията обаче обвинява Саркисян, че иска да заграби цялата власт.